И какво става, хора? Аз съм The Gamer BG и днес ще снимам на Майнкрафт. Чакайте, само се оправя. Аре бе, къде е това? Е така, бутон слайда. Бум! Гледайте големи копченца. Имаме такива като... Сега ще си чупаме. Не, това дърво ще чупим. Така само 4 са. Хора, ако искате да играем заедно, ще правя giveaway в някой сервер на Minecraft, но на телефон. И може би ще се пробвам да създам сервер за да играем. И ще си слагам и скин. Защото така. Сега. Окей, вече не ми трябва нещо. Чакайте малко. Айде малко по-светло да ми... О, защо не мога? Чупя го е. Аз викам, аз съм баси ретар, да не мога да чупя един камък. Сега копам, за да намерим нещичко. Но както виждам, ние няма да намерим нещо! Защото има тъп дърт. Сега ще крафтинг тибле. Така ще купим. Искам да играя Egg Wars, но не знам в кой сервер. Ето защо за телефон има ли Egg Wars? Не знам, но искам да има. Защото любимата ми игра в сервер чопи се. Викам се. Та-на-на-на. И сега продължаваме. Аре бе. Не, чакайте сега малко. И трябва да продължим тук. Готови? Да, искам да пишете в коментарите. Искам да ви помоля да пишете в коментарите дали има Egg Wars на телефон. И затова до Чичо Черню стигнахме. Аз на Бедрога викам Чичо Черню, защото е много грозен. Та-на-на-на! Ага.
Само 3 тъпи айранчета трябва да изпека. Има, че са много. Окей, красиви са. Ама айран. Аре, моля тая рънче. Хора, аз съм трол. Има диаманти. Ама нямам майран. Трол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 о. Трололололололололо. Това ми са да от мен хора. Абонирайте се за моя канал, сложете лайк на клипа и до нови срещи.